Здравейте с новия епизод на Хапки щастие. Днес съм ви подготвила нещо много любопитно и то е хляб. Е, какво му е любопитното на хляба? Любопитното на нашия хляб днес е, че ще го направим без брашно. Една много бърза и изключително вкусна рецепта, която със сигурност може да облегчи съвестта ни, когато искаме хем да си хапнем вкусно, хем да не се притесняваме от не чак толкова добрите калории. Хляба, който ще направим, ще бъде с тахан и яйца. Продуктите съм си подготвила тук. Много бързо и лесно се случват нещата. И сега ще ви покажа точно какво имам предвид. Трябват ни 4 яйца. И така, след като яйцата са готови, към тях добавям тахан. Използвам се само в тахан в случая, но може да се използва какъвто ви харесва. Изключително ефектно се получава, ако си намерите тахан от черен сусам, защото тогава и самия хляб става черен от цвят, което е много ефектно след това при сервиране, а и вкуса му наистина е много интензивен. И последното нещо, което добавям тук, е чайна лъжичка сода за хляб, след което разбърпам отново. Ако смесата ни се получи една идея по-гъста, добавяме съвсем малко вода. Сега малко ми е трудно да определя точно колко, но да кажем 10-20 мл. Ето така изглежда горе-долу консистенцията, която търсим. Течно, но не прекалено течно. И абсолютно по избор вече може да добавим ядки, семена и всичко друго, каквото ни харесва. Аз вътре ще сложа само слънчогледови семки. Разбърквам още веднъж. И последното е щипка сол. Тази рецепта, между другото, винаги я свързвам с моята любима Екатерина Евро. Защото когато за първи път я приготвих в нейно присъствие, тя беше абсолютно категорична, че няма как да се получи хляб без брашно. И когато го изкарах от фурната, слава богу, си промени мнението. Така че ви споделям рецептата, защото може наистина да впечатлите семейството си или приятели или познати, не само с вида и с това, че може да се направи хляб без брашно, а и с самия вкус. Така изглежда готовата консистенция. Цялото нещо отнема не повече от 5 минути. Подготвяме си тава. Хубаво е, ако имаме по-дълговата, да ползваме такава. Аз използвам малко зехтин, с който да намажа хартията, за да имаме и една симпатична коричка отдолу. Изсипвам смесата. И абсолютно опционално, само ако много ви харесват, както на мен много ми харесват, отгоре слагаме различни семена. Аз използвам ким. Защото, честно казано, винаги ме връща към един спомен, когато бях малка, имахме съседка, която правеше едни малки хлебчета, които винаги бяха обилно поръсани с ким отгоре и бяха изключително вкусни. Оттам винаги на такъв вид печива аз обичам да го използвам. Разбира се, ако не е вашата поправка, може да замените с нещо друго или въобще да не поръсвате с нищо. Поръсвам обилно. Добавям и малко маково семе. И изглеждащ ето така. Нашият хляб отива в фурната, която е предварително загрята на 180 градуса с вентилатор и ще го печем между 35 и 40 минути. И докато хляба се пече, към него ще направя нещо, с което да си го намажем. Става изключително бързо, стига да сте си накиснали предварително кашу. Трябват ни около 200-250 грама кашу, което предварително сме накиснали във вода. Хубаво е, ако имаме възможност, поне 3-4 часа да изпием във вода. Добавяме и зехтин, сол. Следващото нещо, което добавяме, е сокът от един лимон. И по желание чесън, но той винаги си отива тук, така че аз слагам, ако на вас не ви харесва, естествено се лишавате от него. Сега това, което ще направим, е да подготвим този дип, тази разядка, който както иска, така може да го ползва. Между другото, това е нещо, което изключително универсално може да се ползва. Аз използвам и в една рецепта за пица с блат от цвекло и това е крема, с който мажа отгоре въпросната мини пица в случая. Ако си направите, може просто да сложите в кутия в хладилник и да използвате по много различни начини. И така, аз си подготвям това, с което ще си намажем хляба, а него ще извадя след още около 30 минути.
Ето така изглежда готовият хляб без брашно, който направихме само с тахан, яйца, малко сода и семена. Уха е невероятно, виждате и как изглежда. Наистина, убедена съм, че ако си го направите вкъщи, ще впечатлите всички любими хора, с които ще го споделите. Това беше рецептата за днес. Ще се видим отново следващата седмица с поредна порция хапки щастие.